Какво става, хора? Както доста голяма част от вас знаят, че аз бях в Германия 3 месеца. Накратко искам да разкажа какво се случи там, какво беше моето преживяване да бъда в друга държава. И там си има доста странни и интересни случки и там кравите им не са лилави. Но пък беше доста интересно като цяло. Беше и трудно, но беше интересно. През свободното време аз успях да посетя доста места. Даже си спомням още първите дни бях обиколил цял Касел, за да снимам. Също така доста често посещавах монумента Херкулес, от който се разкрива гледката към целия град. През свободното си време аз винаги се опитвах да намеря малко време за спорта, който практикувам. Успях за тия 3 месеца да обиколя доста места. Но каквото и да видях там, в Шумен си е най-добре и съм страшно доволен, за което, че в момента, както виждате, съм в Шумен. И през това време, което аз бях в Германия, нещата в Шумен и с отбора Ляут се развиваха доста добре. Както виждате, всяка седмица се качваше нов клип, момчетата си вършиха задачите и мисля, че се получи добре. А сега, когато съм тук, продължаваме още по-смело напред, продължаваме нагоре и да се развиваме само. И също така съм благодарен на вас, че продължавате да ни подкрепяте. И мога само едно нещо да ви кажа, продължавайте се така и очаквайте още много по-добри неща от нас.